924 срещу Пири Гоце Делчев, матч от 8-я кръг на западната Б група. Домакините от Етър на вратата с номер 1 е Цветан Патеев, 4 Марин Стефанов, 5 Пламен Костадинов, 3 Ангел Маджиров, 14 Орлин Бориславов, 18 Мариан Генов, капитан, 8 Илиян Трифонов, 10 Йордан Петров, 21 Владимир Мичев, 16 Сезгин Али, 19 Михаил Аврионов, същия състав от миналия матч от турнира за купата. Гостите Пирин в бяло-зелено, на вратата с номер 1 Владимир Манов, 2 Зефир Катунчев, 3 Ерхан Юсеин, 4 Цветелин Ралчовски, 5 Стамен Казълов, 6 Благой Донев, 7 Марио Близнаков, 9 Емилиан Младенов, 8 Драги Коцев, 14 Радослав Моллов и номер 20 Милен Игнатов. Капитан на гостите номер 7 Марио Близнаков, на домакините номер 18 Мариан Генов. Виждате и главните действащи лица при реферите. Главен съдия Стефан Павлов от Бургас със свои помощници Станимир Илков и Тодор Богданов. Четвърти съдия е Румен Христов от Плевен, делегат на Българския футболен съюз Георги Касев от София. Години, бе? Колко той не колога колата ми. На 75 години.